Нова ден се завръща след рекламите. Време е за актуалните новини. След броени минути браншови организации в областта на автомотоподготовката се събират в БТА на обща пресконференция с предложения за нови правила за обучението на шофьори. Включвам по Вайбър Йонко Иванов, съпредседател на Съюза на центровете по автомотоподготовка. Господин Иванов, здравейте, чувате ли ме? Здравейте на вас и на вашите зрители. Разкажете ни първо какви са промените, които предлагате вие, каква е разликата с промените, които бяха предложени по-рано през тази седмица? Промените, които се предлагат от Министерството на образованието и на Министерството на транспорта, в никакъв случай не кореспондират с новата философия на тема безопасност на движението. Още повече с думите на двамата министри, че те ще доведат до намаляване броя на пътно-транспортните произшествия при новите млади водачи. Първото, което искам дълбоко и дебело да подчертая, че от една година се води една кампания спрямо преподавателите, които обучават и спрямо самото обучение, че ние сме хора, които продаваме изпитите, че 500 000 купени книжки се разхождат из България, че не спазваме правилата, нормативите и на базата на това нещо се изискват нови по-строги правила за обучение, които щели да доведат до по-малка трагедия по пътищата. В същото това време обаче за миналата година, за 23-та година, имаме около 7000 пътно-транспортни тежки происшествия с участието на 920 млади водача, нови с стаж до 2 години, което не дава даже и около 10-11%. Което означава, че трагедията не е в обучението, а трагедията е на съвсем друго място. Господин Иванов, разкажете ни, моля ви, господин Иванов, разкажете ни в конкретика от кои предложения на властта не сте доволни. Нека да чуем няколко конкретни предложения, за да ги оборите тук. Учебната документация, която е в момента, е копи-пейст на старата учебна документация, в която има много сгрешени неща, които касаят закон за движение по пътищата. Нямаме норматив на дадените часове по теория. Нямаме норматив за преминаване от една категория в друга категория. Това, което го имаше преди. Нямаме намаляване на обема от информация, който се получава за категория Б, което беше основната цел, продължава да съществуват въпроси от категория А, А1 и А2 за водачите, които ще се явяват на изпити за категория Б, което затруднява и усложнява процеса и е абсолютно безсмислено това нещо да съществува. Въвежда се така наречената електронна платформа, която вече е направена от тези хора. Подчертавам отново, че ние не сме участвали в изработването на тази учебна документация и тя се предлага на учебните центрове срещу заплащане. Разбирате ли за какво става дума? Електронен учебник, електронна платформа, която някой е подготвил и ни я дава срещу заплащане. Увеличава се срока на обучение от 21 на 30 и няколко дни. 30 дни, които не са учебни. Това е по-малката беля. Там са сгрешени много неща, страшно много неща. Кой е подготвил тази електронна програма, която ви продават? Кой е подготвил? Трябва да знаем какво ти от парите. Трима преподаватели от висши учебни заведения, които подготвят инструктори. Забележете, за всичките тези висши учебни заведения няма единна документация за подготовката на преподавателите. Излизат слабо подготвени преподаватели, купени дипломи, които се раздават едва ли не с бели гълъби на определени места. Тези хора никога не са се качвали, никога не са обучавали, но пускат платформа, от която ще печелят. Втората по-голяма беля, която е изменението на нормативните документи към наредба 37 и 38. Един министър настоящ, бъдещ или какъвто иде, вече не го знаем в кое правителство какъв ще бъде, обеща, че от нова година ще има полигони. Същия този министър каза, че ще намали бройката на учебните центрове, защото видите ли, някой му бил казал, че във Франция били 164. Във Франция не са 164, а са 12500. 12500. Същия този министър казва, че с намаляване на учебните центрове ще се увеличи качеството на обучение. Забележете, много важно нещо и за вас, и за вашите зрители. В момента има изискване за учебен център. Който учебен център има параметри 25 квадрата. Офис 9 квадрата, започване на курс 2 пъти в месеца, техническо лице и ред други неща. Това нещо отпада. Създава се учебен център с 2 маси по 1,5 метра. Създава се офис без параметри. Това означава, че хладилника може да ви бъде офис. Това означава, че може да имате една изкуствена WC-инсталация отвън. Половината гараж ще ви бъде кабинет, половината гараж ще бъде офис. Е как така ще намалиме учебните центрове, като в момента имаме групиране на 8, 10, 12 преподаватели в един учебен център? Сега всеки един от тях ще си вземе дърмите и си направи учебен център. Господин Това ако не е
Господин Иванов, според вас, кого обслужват предложените промени от властта? Би трябвало да има логика. Интереси в момента се... Има логика и тази логика ние ще я кажем днес на пресконференцията. Определени лобистки интереси, които вкарват един електронен картон в момента, който струва страшно много пари, който цял ден ще ни бъде залепен на задните части и ще ни следи колко километра сме минали. Вие виждате ли едно безумно предложение, че магистрала може да се шофира на разстояние от мястото, където ще започне обучението на магистрала, на 50 км. Значи ние ще качиме нашата кола на репатрак, ще отидем на магистралата и там ще започнем обучението на магистрала. Кому е необходимо да има измерване на километража? Вие сте много емоционален. Господин Иванов, това какво означава сега? Че вие трябва да качите учащия се в колата, той не може да кара до магистралата? И да отида на магистралата, да дам, да. Защото магистралата по принцип не е уточнено първо колко часа е шофирането на магистрала. Второ, ако ние се качиме на магистрала, имаме 45 минути шофиране, ние ще стигнем до Пловдив с един бърз и съвременен автомобил. И ще се върнем и от Пловдив обратно. Това нещо обаче не е фиксирано във време, в часове. Разбирате ли, че цялото едно нещо се цели да се вкара един електронен картон, ние да бъдем изкарани като престъпници и от тук натам да има някакво следение. Но точката не е до тук. Ако свързаността с на този електронен картон със съответните информационни системи не е осъществена, ние трябва да останеме до края на деня, за да може да го вкараме този час в движение. Нещо, което го знае само един човек в момента. Този електронен картон, от кой се произвежда този електронен картон? Кой ще го инсталира в колите? Опитам се да разбера къде е икономическия интерес, предполагаем икономическия интерес зад такова ново въведение. Икономическият интерес, че този вариант беше прогонен преди 4 години и за моя радост един министър на транспорта, който сега е за министър-председател предложен, се отказа от този вариант. Тогава се дадаха много пари, над 40 000 лева и така и не видяхме реализация. Не е реализация, не го видяхме наживо какво представлява. Нито учебната платформа за теория, нито този учебен картон някой го е видял. Минава там един мой колега и казва, че бил много хубав. Явно той участва в далаверата на разпределение на тези средства. Никой не го знае. Не може едно нещо, което не е проиграно, то да бъде насила качено. Защото 99% от хората не са съгласни някой да ги следи. Ние не сме престъпници. Ако на вас са ви необходими 10 часа да тръгвате и да спирате, за да се научите да тръгвате и да спирате, вие ще минете 10 км. А не да ми казва, че на всеки един час вие трябва да минавате 15 км. Няма такава логика. И още една вметка. Обучение с придружител, която ще влезе след един месец в Европейския парламент и ще бъде приета. В България такова предложение има от страна на законотворците в новия парламент. То това не е застъпено никъде като тема и като тематика. Липсва темата безопасност на движението през целия живот. Детските градини, училищата, продължение през 10 години. Защото тези санкции, които се събират и те... Дайте да поговорим малко за вашите предложения. Много преди, разберете, нека вашите зрители да разберат, че се събират над 70% от глобите. Те не отиват за управление на най-лошите пътища, не отиват за организация на движението, не отиват за допълнителна подготовка на всеки 10 години, когато вие подменяте книжката си, да минете на полигон. Минаха 10 министри, щяха да направят по един полигон да бяха направили, щяхме да имаме чудо полигони в момент. Както и този в момента каза, че на нова година ще направи полигон. Много лесно мога да аргументирам твърдението, че вашето предложение в момента пък е икономически изгодно за вас. Аз ще отида на полигон за допълнителни умения с инструктор. Пак вие ще печелите от това нещо. Не, ало, не е изгодно за нас. Това нещо въобще не е изгодно за нас, защото то не ползва нас. То ползва цялото общество. То ползва хората, които имат шофьорска книжка и които искат да се научат. Ало? Чувам ви. Кажете ни за вашите предложения. Вие какво ще предложите днес на вашата пресконференция в БТА? Това, което ние ще предлагаме диалог. Да бъде спряно подписването на тези два документа. Да бъдем поканени. Да обсъдиме така важната тема философия по път на безопасност, в която влиза Министерство на образованието, Министерство на регионалното развитие, Министерство на вътрешните работи, Министерство на транспорта, на ниво експерти, да се прегледа цялата документация, да се съобрази с решенията на Европейския парламент, изменени на наредба 2006-126 с наредба 2024, не ви говори нищо това нещо, но Европа иска на 18 години хората да станат професионални шофьори, а ние вкарваме нещо от миналия век за обучение в момент. И тогава да се вземат тези решения с един хоризонт 20
2025-2030 година. Да го направим екшън план и да направим по-продължителен план. Защото ако не бръкнем в съзнанието на младите хора, а те да повлияят на техните родители, касапницата по пътя ще продължи. Господин Иванов, откъде идват тези предложения на властта в момента? Тоест, плод на работа на служебното правителство или е по-скоро наследство от редовния кабинет? Интересно ми е, защото все по-често се наблюдава ситуацията, в която служебното правителство прави такива радикални промени. Откъде идват промените? Ами при положение, че министърът на транспорта е бил и в служебното правителство и сега, и аз от една година чакам среща, не аз, моите колеги чакаме среща с него и той бяга по тъча, футболно изразяване, а се среща с едни други хора, които му дават тези идеи. Отново казвам, този човек казва, че ще намалиме явяването на изпитите 4 пъти за 6 месеца. Никъде не е написано обаче, ако вие един път сте се явил за тези 6 месеца, ще карате ли нов курс? Разбирате ли, някой му хвърля едни неща и той без да е прочел миналото иска да прави бъдещето. Не става така. Сядаме с експертиза и доказваме минус и плюсове на това, което е. Заедно вървиме в една посока. Ние се возиме в един влак. Независимо, че той каза, че този влак бил преди 25 години. Господин Иванов, все пак... В противен случай искаме да си... Господин Иванов, все пак, виждате ли някакви... Виждате ли някакви проблеми вътре във вашата браншова организация? Знаете много добре, че не е възможно да няма проблеми и от страна на инструкторите по време на обучението на шофьорите. Има достатъчно примери. Не твърдят, че това е масовия случай, но при всички положения има черни овци. Трябва ли да има промяна по начина, по който работи вашата браншова организация или по-скоро начина, по който се провеждат самите курсове? Идващи от вас. Промени идващи от вас. Ако един министър Калпов означава ли, че и други... Ако един министър е калпав, означава ли, че и другите са калпави? Този министър сваля всички изисквания. Вие разбирате ли какво се случва? Всеки ден ще може да запишете човек за обучение. Той ви хвърля едни пари. До сега имаше строг регламент. Имаше изискване, учебен център, код, офис, кабинет, начало, край. Сега става пълна анархия. И той каза, че по този начин ще подобриме качеството на обучение. Или въобще не е запознат. Може да влезе повече конкуренция в бизнеса, господин Иванов. Ма каква конкуренция, когато се занижават изискванията? Разбирате ли ме? Той може в един гараж. До сега имаше 25 квадрата изискване за кабинет. Сега има изискване квадрат и половина на човек. Значи слагате една маса от квадрат и половина. Големия офис не ме прави по-добър инструктор, нали така? Мога да съм добър инструктор и ходилника да ми е офис. Ама ние тогава какви изисквания и какви критерии ще имаме за по-добро обучение, ми кажете? Отговорете ми, защото аз съм обиколил цяла Европа и сме взели най-доброто. И това, което някой иска да го направи, нека да го разделиме. Има обучение, което започва на 16 години във Франция, има обучение, което започва на 15 в Естония. Продължаващото обучение с придружител не е обучение само на 17 години. То е изцяло нова философия. Този човек взима книжка на 17, обучава се с придружител на всеки 3 месеца, като отива в автоучилището, води се един дневник, колко километра е минал, къде е сгрешил. Целта на това обучение е да има обмен между младия и между по-възрастния водач. Младия да каже какви са измененията в закона, по-възрастния да даде съответно направленията и напъслията, той как да се държи на пътя. С този диалог в учебния център се начисляват новите задачи, които трябва да се извършат през следващите 3 месеца. И чак тогава, до 9-ят месец, ако той няма происшествия, му се дава свидетелство, което не е временно, а свидетелство, с което той може да управлява. Разберете, че тази философия ще я наложат и тя е в Европейския съюз. А ние закъсняваме, ние не сме вкарали въобще като разглеждане. Хората добре, смятат сега, че на 17 години може бащата да учи детето си. Добре, много ви благодаря. Да, това беше Йонко Иванов, председател на Съюза на центровете по автомотоподготовка. Знаете, има нови предложени промени в закона за движение по пътищата, въобще за начина, по който се обучават младите шофьори. Очевидно от браншовата организация не са доволни, очевидно намират сериозни проблеми зад предложението на Министерство на транспорта. Видяха, чухте и някои икономически интереси зад предложенията. Следва тяхната пресконференция в БТА, където ще се опитат да постигнат диалог с властта. Продължаваме да следим ситуацията. Реклами.